незабавно отваряне на стратегическия план и корекция на ставките по някои екосхеми. Това поискаха 8 браншови организации от сектор плодове и зеленчуци. България има цели и показатели, заложени в стратегическия план, които трябва да изпълни в края на програмния период. Те касаят и екосхемите. Тези екосхеми, ако не бъдат коригирани като бюджети, като ангажименти, като ставки, сега веднага подчертавам така, че в края на пролетта да стартираме кампанията с работещи екосхеми. Те практически ще бъдат доброволни за земеделските производители, но земеделските производители няма да участват по тях. И ако в момента служебното ръководство на Министерството на земеделието работи в един комфорт, този комфорт идва от незнанието, неведението, информационното затъмнение, което цари около всички производители, най-вече на плодове и зеленчуци, защото там проблемите са най-големи. Но най-късно, в края на лятото, когато започнат да подават своите заявления за очертания, тези производители ще видят как са излъгани, може би не е точната дума, но как те, имайки възможност да участват за нещо, тя веднага им е взета обратно. И тогава ще се нагнети едно недоволство, от което ние няма как да избягаме. Може би сегашното ръководство разчита на това, че следващото ръководство ще бъде по креслата в Министерството на земеделието, но това не е в интерес на производството на плодове и зеленчуци в България. Още в самото начало алармирахме, но нямаме чуваемост. Предложихме след срещата миналата седмица с заместник-министър Събев, от която на практика ни стана ясно, че сега ще има обществена поръчка за картите, технологичните карти. Те първа ще се готви и ни се каза окончателно, че Министерството не планира в този си екип да промени стратегическия план, да се отстранят тия грешки. И сега искам да дам един конкретен пример с екосхемата за екологично поддържане на трайни насъждения, която е с ставка от 22 лева на декар. До момента имаше подобна схема в стария програмен период с ставка 32 лева на декар. Това е да не обработваме междурелията на трайните насъждения, да поддържаме междурелията за тревени, което да натрошаваме клоните вътре, което допринася за намаляване ерозията на почвата, за запазване на хранителните вещества. Тази екосхема в новия програмен период вече е с едногодишен ангажимент, с намалена ставка, с близо 30% от 32 на 22 лева, като многократно са завишени изискванията към земеделския производител. И в крайна сметка един земеделски производител ще акумулира около 50 лева на декар преки разходи, като изключим инвестицията за техниката, която да направи за тези обработки, а ще получи като компенсация 22 лева. Истината е, че нашите производители на плодове и зеленчуци наистина са поставени в дилемата дали да продължат да работят или не, дали да се възползват от тези възможности за подпомагане или не, защото наистина има голям риск. В рамките на този кабинет, общо ви оказвам, да не губа време, биото бе ощетено с 180 милиона лева. Исканията на браншовите организации от сектор плодове и зеленчуци са изпратени до президента Румен Радев и до служебния министър-председател Гълъб Донев. Писали сме до тях, очакваме среща. Нашите производители са готови в стаж на готовност. Не е въпросът да затвориме магистрали, да дойдем да блокираме София. Въпросът е да бъдем разбрани и да се вземат мерки, ако наистина имат желание България да произвежда това, което произвеждаме ние. Много моля президента и министър-председателя да назначи ръководство такова, че да работи и да не се срамува за това, че работи в името на земеделските производители. Скоро ще стане ясно дали и как ще реагира следващото служебно ръководство на Земеделското министерство.